Здравейте, скъпи приятели! Както обещах, ние ще говорим за мотолегенди ДКВ. Накратко, историята, която всички вие познавате. От началото в Чопал до края на и приключването на Цвайрат Униона през 67-68 година в Нюрнберг. Това е модела, който преди няколко дена взех на бартер за Балканчето и днеска ще поговорим малко за ДКВ и легендата, една от най-великите марки тук в Германия, участвала и в една първата световна и в втората световна със своите машини. И така, началото на миналия век, производството започва в Чопал. Първо с малки кубатури, които ДКВ представя, и след това началото на 40-те години, края на 30-те, началото на 40-те, с легендарния модел ДКВ RT-125, от които после се произвеждат MZ, други марки вземат този дизайн в Германия, в Япония. Подобно на това, някои от компаниите тогава, ние години, копират в Русия, се копира Киевка. Най-копираният мотоциклет на ДКВ, това е RT-125. 125 кубика. Легендарни модели по-късно на марката са в втората световна участието на NZ-350 кубика ДКВ. ДКВ Хумел, ДКВ Хобби. И докато се стигне там, през края на 50-те години, Цвайрат Униона, които правят ДКВ и Виктория Експрес и Експрес от Ноймарк в Нюрнберг, Цвайрат Униона Верке, където се. И това е една от последните продукти на Цвайрат Униона в 71-а година, когато вече Херкулес взема от крилото си марката ДКВ. Виктория, ДКВ Експрес, еднотипни мотопеди, които се произвеждат през годините. ДКВ Хумел, знаете, нашия люлен, супер стандарт и така нататък. Една от марките с най-велика история в Германия, заедно с Виктория, и една от участниците в войните, както и с пощенските мотори, които са били тогава на ДКВ, штуките, които са били също ДКВ на Вермахта, много машини, една от голяма част от половината машини са на ДКВ и така нататък и така нататък. Това са десетки марки. Преди Цвайрат Униона Верке, Аут Униона Верке, знаете, ДКВ, Бандера, обединението на Хорх, четирите компании с четирите кръга, Ауди и Ауди също, което влиза в тях. Въобще историята е листове и страници, с които ако почнем да говорим, няма да ми стигнат и не 4-5 минути, но и 20 минути. Но важното е, че заедно с Сейнесо, ПМВ и Цундап, и ДКВ е една от най-уважаваните компании тогава в тези години и до днес, с цени много високи, които държат на мотоциклетите си. Тя е произвежда и автомобили, и стационарни двигатели, по-рядко част заедно с Сакс през 60-те години, и части, и други неща. Технически средства. И тогава на фабриките от тези години, знаете, показвал съм в стари клипове, старите рекламни, където пише на самата фабрика ДКВ Виктория Експрес, Цвайрат Униона Верке, тук в Нюрнберг. А това е моделът 121 от 71 година, който е в много лошо състояние. Виждате какво става просто, но след 40 години в Курника, пред последното видео го запалих и видяхте, че двигателът Сакс не се нуждае от време, атмосферни условия или тежки условия, в които е поставен и в които, с който се намира. Виждате, че дори целият е разлясал
и каталяза от всякъде, с азбука, който ако натисна, ще ми влезе пръста. Той работи. И така днес представих за вас GKV Nium от Чопал, където започва началото до Нюрнберг и Инголщад. Когато приключва с своята Ньона и продукцията си с тези последни машини, които излизат от конвейерите под шапката на Херкулес Верке тук в Нюрнберг. До 75-6 година GKV приключва своето производство и остава в ръцете на Херкулес. Но стотиците хиляди страници, клипове и информация, която може да видите за тази марка и може да се заинтересувате с своите успехи, които има на състезанията на паветата, пистите на Нюрнбергринг, Мис Европа, Имола, в Тур де Франс, като тогава са се използвали и ДКВ-та, когато с колоездачите са снимали тези камерите, снимки, тези, които са Джирото и Реколката на Франция, са били с ДКВ-та, с Пежа, с Саксове и тези години 50-те и 60-те след 20-те години. Въобще пъстра история на марка, легенда, която няма човек, който аз не познавам, който да не уважава тази марка и да каже някаква лоша приказка за тези три букви ДКВ. И така, доскоро днес ви представих мото легенди ДКВ. Чрез историята си от миналото, достигнала и до наши дни в едно лице, което представя пред нас лицето на легенда. Доскоро скоро.